Господин Жебленов, може един коментар за новите членове на бюрото за контрол на СРС? Не ги познавам, само нашите кандидати. А как стана така, че двама кандидати номинирахте вие? Вие като група, имам предвид. Защо? Какъв смисъл ви е въпрос? Ами прекарахте и се изгаврахте с Бойко Рашков. А, няма такова нещо, може. Как да няма? Защо втори кандидат и то лесниче? Втори кандидат лесниче. Обсъждане, така че няма. И как в това отношение нещо, което да не е както трябва? А всичко е по правилника на групата. Уважаеми зрители, днес бяха гласувани членовете на новото бюро за контрол на специалните разузнавателни средства. Големата гавра на БСП спрямо от собствения сегашен председател Бойко Рашков влезе в сила, така да се каже. От шестима кандидати пет трябваше да един да отпадне, и това е човека, който отпадна, разбира се. Другите петима са одобрени и сега се гласува за председател. Интересно е, че първата кандидатура беше на Огнян Стоичков, която майче ще отпадне. И сега за господин Иванов, смятам, че Огнян Стоичков ще бъде избран, само че май нещо друго става. Сега ще разберем каква е тази игра. Гласувалите се, виждате, 182 вече. Да. Така че кой избрахме? Така че човека на Воля, който е вкаран като кандидат, е, доколкото разбирам, е избран. Човека на Певски за зам-председател. За зам-председател, за Илко Желязков за зам-председател. Както някои се изразяват, човека на Певски. Ето, тук са петимата. Ето, тук на последния ред. Господин Желязков най-вляво, до него Иванов, до него Вифаджията, до него Лесничея и Огнян Стоичков най-вдясно. Това е положението. Това е най-големият скандал, най-абсурдните кадрови решения, които се взимат, защото Лесничея на всичкото отгоре и сумът и време не е ходил на работа. Така че за председател на Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства е избран господин Пламен Николев Иванов. Чухте Караянч. Пламен Николев Иванов избран. Илко Желязков избран за заместник-председател. Въобще всичко както си трябва. Връх на абсурдна за кадрови аномалии. Връх на абсурда, но наистина този избор опозори в най-голяма степен парламентарната група на БСП, че предложи втора своя кандидатура, тази на Лесничея, на господин Панев, и по този начин обречи кандидатурата на
Бойко Рашков и той наистина и днес го наказаха за това, че е достоен, че има смелостта да се да възроптае и срещу Сотир Цацаров, и срещу Данс и така нататък. Всички раз, как... Чети, моля ти се, нека да ги попълнят, да ги събера после. Ще ги попълнят готово, нали? Един подпис. Давай, давай. Какво е това? Се клетен лист трябва да е? Какво е? Не били... Господин Венов, избора не били изненада. Господин Желязков. Весели празници ви живе. Не, не, кажете ни, не се измъквайте така. Не се измъквайте, не ви отива. Контрол на СРС-та. Какво на хаосто. Добре, кажете, какво мислите, да, какво мислите като, така, като оценка на работата на бюрото? Какво искате да промените? Какво искате да правите? Тепърво ще се запозная как е работило бюрото. Аз казах и на изслушването, което беше пред комисията, че се надявам да намеря съмишленици в лицето на другите членове, за да изпълняваме основните цели на бюрото. Това са защита на конституционните права на гражданите. В такава насока ще работим и ви гарантирам, че това ще... Какво се занимавате, ако не е тайна? Какво ви е образованието и каква ви е експертизата? Аз работя в сферата на националната сигурност от 20 години. Така, че... Какъв си по образование? По образование съм машинен инженер. Малко парадоксално така е машинен инженер. Националната сигурност, какво парадоксално има? Не виждам. А защо бягате сега? Защо бягате? Защо бягате? Не виждате ли, че това е един фарс? Не смятате ли, че е един фарс с физкултурници или с ничей да работи, които не ходят и на работа на всичкото отгоре? Как ще оправите с тия двамата, които не ходят на работа? Аз пред мен са ни много достойни хора, аз ги познавам. Аз не говоря, че са достойни и достойни, аз говоря за факта, че не ходят на работа по 300, по 400 дни. Това не мога да коментирам, според мен е абсолютно некоректно така изложено. Кое е некоректно? Това са факти. Извинявайте. Само не разбирам защо бягате. Не, идвам работа с... Благодаря ви. Добре. Как се чувствате като старите нови членове? Не ви ли е неудобно наистина? Господин Диков, когато цифрите говорят, господин Диков би трябвало да мълчи. 188 гласа народни представители, 188 за моята кандидатура. Повече нямам коментар. При рекордно ниско одобрение на парламента, който парламент се изложи днес, така както не е падал... Журналистически измислици. Кое е журналистически измислици? Всичко, което го коментирате. Кое е журналистически, че не ходите на работа? Това е журналистически. Моля да ме оставите и да не ме безпокоите. Разбира се, че след като не искате, ще ви оставя. Не ви ли е неудобно от Бойко Рашков как се изгавриха с него? Не, че имате вие някаква вина. Съдбата му би трябвало да ви е дала ясен знак, неговата съдба, че нещо шукнете срещу Цацаров и Данс и отивате на кино. Не мога да направя такъв извод. Аз, за съжаление, не знам какво имате предвид. Така, че... Много ясно какво имам предвид. Когато той надигна глас срещу Цацаров и Данс, че отказват съдействие, отказват да се правят проверки, тогава вие ще имате ли смелостта да обявите, ако прокуратурата откаже да ви даде информация за някоя проверка, да го обявите публично? Това е информация. Вижте, законът е доста прецизно разписан. Не виждам кой какво може да откаже и на какво основание. Ами след като самия факт, това би трябвало да знаете в доклада на Рашков, че има така ето стария нов член. Има ли случай на отказано съдействие и да откаже на информация от ДАНС и от прокуратурата? Не. Няма? Аз нямам. Аз кога съм проверявал, не съм имал проблем. Вие не сте обсъждали в бюрото отказите на прокуратурата и ДАНС, това ли ми казвате? Не, че не сме обсъждали. Аз говоря, че когато аз съм ходил на проверки, прокуратура и ДАНС и структурите, които съм проверявал, не съм имал проблеми с тях. Вие усещате ли се какво говори Демек, че Бойко Рашков лъжи, че няма откази от ДАНС и прокуратурата? Това ли казвате? Казвам така. Тези неща, които сме обсъждали и разглеждали, са
са за стари времена. Доста назад във време. Колко доста назад? Не говорим за 84, 80, 2004, 2005, 2006, 2007. Проблемите, когато имало проблеми. Действително имало проблеми. Вие искате да кажете, заявявате ли пред камерата, да видя докъде ще ви стигне да ни каже какво, че Бойко Рашков, когато казваше, че в отделни случаи ДАНС и прокуратурата не са съдействали при проверки на комисията, че това не е вярно. Това ли ми казвате? Не казвам точно това. Казвам друго, че много често в изказването си, господин председател Бойко Рашков, се изказва от името на бюрото при положение, че ние не сме взимали такова решение. Разбирате ли какво искам да кажа? Разбирам какво искате. Вие сте взимали решение да излъжете публично за едно решение тримата. Как да няма такова нещо? Такова нещо няма. Вие бяхте изобличени като лъжци и той, това е така. Не е така, господин Дико. Не е така. Не е така, защото ние тогава гласувахме за съвсем друга проверка, не за тази, която той цитира. Съвсем друга софийска проверка. Това е истина. Ма наистина, докъде може да падате, интересно? Наистина, наистина. Аз пак казвам, този избор е, ако мога да кажа, и върха на падението. Какви хора, в какъв орган са избрани да контролират незаконните подслушвания, да бранят и да бранят интересите на българските граждани. Това наистина е безумна история. Но достойна за този парламент. Достойна, не знам, кавички, без кавички, падение и фарс. Нищо друго не мога да кажа. Дошъл съм да гледам заколението, което парламентарната група на БСП направи на един достоен човек като Бойко Рашков. Не, парламентарната група на БСП не е направила никакво заколение. Направи заколение публично, гадно, отвратително. Вие бяхте на заседанието, знаете моето мнение по въпроса. Нали? Само, че знам... Значи, вътре в парламентарните групи е имало договорки, в които нашата не участва, това е съвсем друг въпрос. Вие видяхте, че за председател не беше избран този, който беше предлаган, нали? Разбрахте. Само, че защо втора кандидатура пуснахте на Лесничея заедно с Бойко Рашков? Това ме интересува. Нещо, което миналия петък, вие не можахте да отговорите, господин. Напротив, не сте внимавали, така, господин Диков. Аз ви, като прочетох на кандидатурата на господин Рашков, казах, представяме. Така. А другата е представя господин Филип Попов. Така че ние нищо не сме предлагали. Моето предложение за господин Бойко Рашков, за когото и съм гласувал, благодаря. Ама чакай, не бягай, не дай така. Не бягай. Кой на кого е кандидатура на Илия Ганев? И двамата са кандидатура на парламентарната група. Защо? Защото и двамата са действащи членове на бюрото към момента. Не ти отива в момента да говориш тия глупости. И как да не ми отива? Много добре знаеш защо Ганев е предложен, за да бъде порязан в парламентарна зала Бойко Рашков. Аз не бих казал, че за това е предложен. Аз гласувах за Бойко Рашков. Мой кандидат е Бойко Рашков. Ти отива вече. Излагаш се. Очевидно порязахте, отряхте главата. Вие, вашата парламентарна група с безумното си решение за Лесничея, да го предложите и вие. Вижте сега, господин Диков. Предложенията се правят от името на парламентарна група и от ръководство на парламентарна група. Кой го реши? Аз не съм в ръководство. Добре, кой реши? Не мога да знам. Аз ви казах кой е мой кандидат и аз застанах зад него. Ако сте гледали заседанието. Гледах заседанието и господин... На комисията, помните ли какви въпроси са? Много добре си спомням. И първо кажи, как ти поиска справка за кой кога е ходил на работа и какво ти дадоха администрацията на бюрото? Не съм поискал справка кой кога е ходил на работа. Поисках справка за дейността на бюрото и на действащите членове. И я получих по съвсем законния начин. И какво пише справка? Аз ви прочетох. Защо ще ви казвам още какво пише? Вие бяхте на заседанието на комисията. Господин Лазаров се изгаври с вас, господин Велков. Пълно освен казвайки, след като Ганев не ходи на работа, защо не му оттеглите кандидатурата, вие мълчахте като Ремсис или по-скоро като разузнавач на разпит пред НАТО. Напротив, няма такова нещо. Напротив, бях там и знам. Вземете стенограмата, а аз ви казах кой е моя кандидат. Това е господин Бойко Рашков. Добре, вие изненадани сте от този избор, който се случи? Изобщо. Чакай.
Господин Симов, колега Симов, да. Вие може ли да кажете как се стигна до това парламентарната група на БСП да номинира и втори кандидат, освен Бойко Рашков? И ние имаме право на двама, на две номинации. Окей, аз не казвам, че нещо е в разрез с правата, как се стигна. С други думи, и ти много добре знаеш какъв ми е въпросът всъщност. Тогава да ти го задам, след като се правиш на гръмнат, да ти го задам както го мисля. Защо вашата група отряза главата на Бойко Рашков? Нашата група отряза главата. Точно вашата група. Групата, която гласува за него. Единствената група, ние сме му отрязали главата. С много ясната представа и така задачки, той ще бъде порязан от останалите. Вие разиграхте пошло, елементарно, читалищно театро. Ще ме разрешите да не се съглася с вас, господин Диков. Тъй като, за съжаление, настроените срещу Бойко Рашков бяха ясни и щях да приема вашата теза, че ние му отсичаме главата, ако ние не го бяхме предложили. Само че ние показахме, че стоим зад него, тъй като той е наша кандидатура. Вие показахте, че умирате от страх от Цацаров. Дайте да изчислим парламентарната зала. БСП предлага само Бойко Рашков и го отхвърлят. Да. БСП остава без представител в толкова важна комисия, в която принципно вече става изцяло под контрола на вашия любим Цацаров, който ще го ръководи. Ние все пак не сме кръжок политически. Ние искаме да имаме представител там, който да ни информира какво се случва. А Бойко Рашков... Вие номинирате Лесничея. Лесничея номинирате като втора кандидатура. Пак ще ви кажа, приемам, че кандидатът ни може да не е неподходящ, но това, което не приемаме, вашето обвинение, че ние отсичаме главата. Естествено, че вие. Бойко Рашков си има ясни политически екзекутори тук. Повярвайте ми, нашите консултации дори показваха, че никой няма да го подкрепи. Освен ние. Освен. И какво, ако го бяхме оставили навън? Покажете характери, покажете, че не ви пука от Цацаров. Вие за пореден път показахте, че се умирате от страх от Цацаров и затова слагате Лесничея като вашия такъв резервен вариант. Не, казвам ви, не мога да се съглася с вас. Разбирам мнението ви, но когато трябва да търсим истинските хора, истинските марионетки на Цацаров, те са други парламентарни групи. Добре. Не добре, зле, ама добре. Вие имате право на всяко мнение. Господин Кутев, парламентарната група на ГЕРБ, по мое скромно мнение, си вкара най-големия гаден и отвратителен автогол, откакто поне Корнелия е председател, с номинирането на Лесничея за като втори ваш избор за комисията за контрол на СРС-та, с ясно съзнание, че по този начин съвсем обричате Бойко Рашков. Това, ако не го усещате като петно, клеймо и така нататък, толкова по-жалко за вас. Аз ви кажа, нищо не разбирам в тази материя. Не ми е силата от тия полицейски неща, просто не разбирам. Това, което обаче ми беше ясно от самото начало, че Бойко Рашков няма да бъде избран. И това се лечеше по гласуването. Смисъл, за Бойко Рашков единствените, които гласувахме, бяхме ние. Така че нямаше как да стане, то нямаше да мине. И това беше заявено в разговори предварително. Вие покажете характер, покажете, че държите на достоен и свестен човек, който се опълчва, един от малкото в държавата опълчил се на Цацаров и на ДАНС. Не правихме това и общо взето ние го подкрепихме до края, Бойко Рашков. Ние гласувахме след това, нарочно гласувахме против всички председатели и зампредседатели, като предложение става дума, с идеята, че ние си имахме председател и той беше Бойко Рашков. Ние това сме предложили. Така че ние направихме възможното, но това не означава в този случай, че трябваше да направим така, че да няма кандидатура, която да е от БСП, която да е приета. И като има в този състав, това е за какво го смятате? И вашата кандидатура е Лесничея? Това какво е? Аз не знам дали Лесничея, нямам никаква представа към това, най материя, от която разбирам. Казвам ви това, което се разбрах в процеса. Това, което разбрах, е, че Бойко нямаше да бъде избран, каквото и да направим. То просто беше кандидатура, която не се приемаше от нито от ДПС, нито от някой от управляващите, така че нямаше как да мине просто. За съжаление, това е положението. Просто аз с Бойко се познавам лично, смятам, че той е симпатичен, интелигентен, смислен човек, че той може да свърши много работа, това няма съмнение. Въпросът е, че тук нямаше как да се случи. Айде сега,
да ви видя, господин Ерменков. Говорихме тук, пак беше един петък майче, заедно с Желю Бойчев, вие предизвикате закрито заседание, тайните на държавата. Аз още тогава ви казах, че това е абсурдно поведение на опозиционни депутати. Вие се метнахте на брезурата за това, че виждате ли, държавата е набедена, че Булгаргаз и БЕХ не злоупотребяват на пълно положение. Верно, че сега ни наказаха, няма и със 150 милиона. Наистина, поне мъничко не ви ли е неудобно от абсурдното ви поведение по целия този случай? Че нека да се сетим какъв беше случая. Имаше решение на Министерски съвет, в което беше предложено правителството на Република България да води преговори с Европейската комисия с признаване на вина. Да, и тя очевадна. Да, признаване на вина, което ще... И за водене на преговори за извънсъдебно споразумение. Не, нямаше такова нещо. Говореше се само за признаване на вина от една страна и от друга страна за преструктуриране на Булгартрансгаз. Това беше информацията, която ние имахме, която получихме от юридическите представители на държавата, на комисията. А признаването на вина в онзи случай, когато ни го беше... И ако бяхме тръгнали по това решение на Министерски съвет днеска, Булгартрансгаз щеше да бъде осъден, глобата щеше да бъде 80 милиона, както беше казано тогава. Нямаше да имаме право да обжалваме никъде това решение, защото сме си признали вината. И нещо повече, от тук нататък всяка фирма, която се чувстваше ангажирана или ощетена от Булгартрансгаз, щеше да подаде иск в съда. Съда нямаше да разглежда по същество... Не, много моля, нека да се сетим коя е ситуацията. Съда нямаше да разглежда по същество дали Булгартрансгаз е виновен или не е виновен, а след като той си признал вината, само щеше да разглежда размера на обезщетението, което трябваше да присъди. Тоест, априори щеше да бъде Булгартранс виновен и ако примерно... Той не е ли виновен? Няма ли очевадна злоупотреба с монополно положение? Защото това, което се случва, аз още тогава ви казах, се е случило не на територията на България. Това се случва на територията на Румъния. Румънците отказват. Понеже Брюксел са кретени, румънците са виновни, па нас наказват. Значи ние са леваците. Не знам Брюксел дали са кретени или не. Аз казвам само каква е ситуацията, какви са документите. Между другото, вие имате възможност по линия на достъп до обществена информация да поискате информация и от заседанията на комисията, които тогава проведахме закритите, за да видите какво се случи. Днес в каква ситуация сме? Днес сме в ситуация, в която първо, глобата е 3 милиона по-малко, отколкото беше тогава. Второ, не, 3 милиона според мен е... Толкова е смекотворно това, което говорите, че... Господин Дико, плюс това аз да ви напомня вашите думи, когато вие тук ме обвиняхте, че заради нашето поведение ще бъде нагубени 300 милиона. Да, така са тия 300 милиона, за които щяхме да бъдем обвинени. 77 са нищо. Е така, джобна пара. 77 са по-малко от 80, които щяха да бъдат тогава, ако не бяхме взели това решение. Не се знае тогава колко, ако беше сключено извънсъдебно споразумение. Имаме за извънсъдебно споразумение, казах, имаше само признаване на вина и преструктуриране на БЕХ. И второто нещо, което щеше да се случи, независимо от това какво се говори в момента, ние в момента щяхме да имаме Булгартрансгаз с чужди инвеститори. Демек, 150 милиона се плащат и няма виновен. Нали? Виновен е Брюксел. 150 милиона, ако се платят, те ще се платят, няма начин да не се платят при това решение, ще се обжалват в Европейския съд. Аз съм убеден, че нещата няма да завършат така, както си говориме сега. Само, че и преди говорихме така, че няма да бъдем осъдени. Аз се си мисля, че един случай се приключва тогава, когато имаме окончателно съдебно решение. Още един път твърдя и продължавам да твърдя и ще твърдя, че Булгартрансгаз не е нарушил с нищо законодателството на Европейския съюз. Значи от Брюксел са идиоти, завършени идиоти. Кретени, дебили и така нататък, не знаят какво правят. Това може би е вашата оценка, аз такава оценка не съм дал. Нека да оставим съда да си свърши работата, ако разбира се правителството реши да обжалва и тогава пак ще си говорим. Давате ли сметка и по какъв начин се държи Теменужка Петкова и особено Бойко Борисов след това решение? Давате ли си такава вожда на племето, как се държи? Това, което е поведението на правителството, за мен е това е неразбираемото, защото, пак казвам, тяхното поведение беше непоследователното. Те бяха решили да вървиме на процедура с признаване на вина, с всички отрицателни последствия от това. И след като ние, като парламент, единодушно застанахме за национални интереси и сигурността на България, и в това число и сигурността на газовите доставки и на инфраструктурата, която е стратегически, сега много е лесно всеки да вика, аз съм онзи герой, който застанах на амбразурата. Okay.
Уважаеми зрители, да се опитаме сега да хвърлим малко светлина кой как е гласувал. Ето как стана председател, изненадващия, може би, поне според мен изненадващия председател. Пламен Иванов, кандидатурата на Воля, ГЕРБ, всички дружно гласуват за Пламен Иванов. Парламентарната група на БСП 7 за, 26 въздържали се. Обединените патриоти 5 човека за, 10 против, разделени са там. ДПС дружно всички за Пламен Иванов, Воля всички за Пламен Иванов. И дай сега да видим за Огнен Стоичков. Но то при тая ситуация ясно е, че това е бил човека на, и на ГЕРБ. Огнен Стоичков. Така. Това е гласуване по парламентарни групи. Не, това е за... Това не е за... За Огнен Стоичков, за председател обаче говорим. За председател на комисията. Да, има тук и ГЕРБ е... Това не може да бъде. Не е това. Това е за някой друг. Подлагам на гласуване предложението параграф 15 да бъде... Това е предложение на комисията. Моля, не се вижда тук, но предполагам, че е това. А имаш ли за ГЕРБ? Не, това имаш ли за Бойко Рашков, кой как е гласувал? За Бойко Рашков като... За Бойко Рашков? Да, защото Бойко Рашков да се събира най-малко гласове, около 65 гласа, доколкото знам. Сега само да погледнем кой как е гласувал. Представители за 83, няма въздържали се, предложението е прието. Параграф 16. Те първи за него са гласували, Майче. Нали за него, Майче, първи? 65 са за, като двама са от Обединени патриоти. Двама от Обединени патриоти и 63 от БСП, това съм записал. Ага. Обаче не мога да намеря снимката. А, е това трябва да... Параграф 6. Е това е. Така. Така, уважаеми зрители, това е за Бойко Рашков. ГЕРБ от 77 човека, 75 се въздържат, 2 са против, 0 за. От БСП всички 63 са за, от Обединените патриоти 2 за, 11 против, от ДПС 21 против, от Воля 8 против и така, че с 65 гласа за, той отпада и остава последен. 65 за, против 2, 115 въздържали се и на този човек по този начин му режат главата. Първо кажете какво тук тая превръзка на Пирогов от сам... Съществено. Вече съм добре. Ама не, какво стана? Инфекция. Да. Ага. На която не обърнах на време внимание. Да не биде някакво ляво круше, така да някой да се опитал. Сигурно му се иска на някого, ама не. Мога ли с огромно прискърбие така да ти кажа, че си направихте най-големия кадрови автогол с този гаден номер, който извъртяхте на Бойко Рашков, номинирайки като втора кандидатура лесничея и обричайки по този начин съвсем ясно и явно кандидатурата на Бойко Рашков? Защо го направихте така? Направо не ти разбирам въпроса. Защо? Защо номинирахте втори човек за кандидат с член на Бюрото за контрол на СРС-тата и по този начин Бойко Рашков става като шести човек и съвсем явно го обричате на неуспех? Защото и до сега, до днес, БСП има двама души в бюрото. Бойко Рашков и втория колега Илия Ганев. И не смятам, че трябваше да отстъпваме от това да имаме двама души. Те изкараха един мандат. Доволни сме от работата на двамата и ги предлагаме отново и двамата. Както Ганев за член, така и Рашков за председател. Не ти разбирам въпроса. Какъв е проблем? От лесничея сте доволни от неговата работа?
Да. Този скандален доклад, изнесен от Бойко Рашков. Колегите от комисията по СРС, от вътрешна комисия и така нататък, които са професионалисти, аз не разбирам в детайли от тези неща, дадоха положителна оценка. И не вярвам, че ме питаш, защо не сме отстъпили от двама да имаме един. Имали сме двама и искаме да си продължим с двама. И ще ги предлагаме същите двама. Защо не продължихте с двама? Какъв е проблема? Много ясно какъв е, предлагайки втори човек, че Бойко Рашков по този начин ще го отрежат, защото има доблестта и смелостта да се опълчи на Цацаров и на Данс. Много ясно. И ти добре знаеш, че когато той направи това, имаше нашата пълна подкрепа, както в залата, така и партийна, и политическа, и всякаква. Рашков, ние заедно тук изнесохме тая битка като партия и той като представител на партията. Но това не означава, че ние трябва да отстъпим от двете бройки и да предложим само един, който иде от двамата. Говоря принципно. Имали сме двама и искаме си двама. А по-лошо ще да бъде обратното, което ти казваш. Ако се договорим с ГЕРБ, че ще отстъпим и ще оставим една бройка на БСП, тогава ще имаш право да ни упрекваш. Не сме влизали в договорки, не сме се разправили те кого ще подкрепят, ние кого ще подкрепят. И с какво спечели доверието ви Лесничея? Умишлено така гадно се изразявам, защото той е Лесничей, на всичко отгоре е истина. Лесничей по образование. Само че каква работа е свършил там, интересно, тая добра оценка откъде идва? От колегите, аз ти казах, от комисии, от професионалисти. Освен това, той е предложен в предишния мандат, не от това ръководство. Той е предложен от БСП, ние продължаваме това нещо. Бойко Рашков ви беше единица мярка за достоинство и за да подкрепа на достойни хора. Този изпит, според мен, не го издържахте и то по един ужасяващо гаден начин. По моя преценка. Разбира се, имаш право на мнение. Да. Напълно съм на твоята позиция, че Бойко Рашков е изключително достоен човек. И докато беше директор на бюрото, прилагаше закона, бореше се този закон да бъде всичко в норми и в рамки. И ние затова го предложихме втори път. И както виждаш, ние си гласувахме за него и против другите кандидати за председател. Според мен превратно тълкуваш нещата, но разбира се, уважавам мнението ти, което е различно. Ще продължите да ни мърдате от 20%. С това показахте колко продължавате да умирате от страх от Цацаров. По мое убеждение, по мое обяснение за тази история. Също, ако умирахме от страх от Цацаров, нямаше да предложим Бойко Рашков за втори път. Това щеше да бъде съвсем сега. Ето това щеше да покаже страх и слабост. Да се огънем и да кажем, ми няма да го предлагаме, защото той е в битка с Цацаров напротив. Предложихме си го, защитавахме си го, гласувахме си за него. Нямаме достатъчно гласове. Знаете, че сме 79. Какво повече да направим? Пробутахте по подобие, както номера пробутахте с избор на членове на Висшия съдебен съвет. Повече от бройката, па тук залата да избира. Не. Тук не си прав. Тук съм прав. Тук ще трябва поне по едно нещо да се съгласиш с мене. Не повече от бройката, защото до сега сме имали две бройки и няма да отстъпим от две. И предлагаме двама. Аз разбирам... Добре, за ВСС. Ако за две места бяхме предложили четири, ще кажеш двама ги предлагахте. За ВСС говоря. Но сега за бюрото сме си имали двама и си предлагаме двама, така че мисля, че партия... За ВСС говоря. Не избягва от въпроса. ВСС направихте номера, имахте... Там ви се падаше двама или трима кандидати, пък вие шест човека предложих, нещо такова беше, като дали с по-голема бройка и другите да се избират, който им хареса. Нали така беше? Да, така беше, но не другите да се избират, а да има избор между професионалисти. Пак не разбирам какъв е проблем. Ти, знаеш ли какво ми внушаваш в момента? Трябва да седнете с ГЕРБ и да се договорите. За две места предлагате двама и да ѝ осигурите техните гласове за вашите двама. Против този модел се борим две години, бе, човек. Няма да се договаряме с тия хора. Искам ясно да застанете за достойния човек и Лесничея доказал своята... Колко пъти видя го и в зала. Заставаме достойно за двамата кандидати, подкрепихме си ги с гласуване и отхвърлихме против другите кандидати. Какво повече да направим? Бихте ли коментирали думите на Ахмед Доган от вчера за експертен кабинет? Искате ли там да се преместим? Само да вляза аз да... Да, айде, тук съм. Няма кой номер си да каже да му се не види. Само от килка не.
Госпожо Атанасова, избухнахте, както се казва, социалните мрежи, кой чисти автомагистрала Струма, нали така, тя не била почистена и вярно ли, и кой се оказа, че не е почистил магистралата? Официално съм задала въпрос на министър Петя Аврамова, внесен е във вторник. Надявам се, че днес ще получа писмения отговор и вие, и аз, и всички ще разберем. Да, наистина реагирах, защото видях какво е състоянието. Повече от около 3 часа пътувах отсечка от около 100 км. Нямаше по пътя нито един снегорин в посока Благоевград, София. Имаше хиляди автомобили, ако не са хиляди, то са стотици със сигурност, които много бавно и трудно се придвижваха. Мисля, че това беше достатъчна реакция, за да покажа, че трябва да се носи отговорност. Отговорност трябва да се носи от фирмата, която по договор, не я знам коя е, отново казвам, почиства възложено, предполагам, чрез обществена поръчка. Мисля, че така се възлага. Вярно ли е, че малко след това сте изтрила написаното от вас? Поста ми стои и в този момент във Фейсбук. Аз не знам дали ние сме с вас приятели в социалната мрежа. Врагове сме. Така ли? Да. Лошо, трябва да го поправим. Аз врагове нямам. Имам опоненти обикновено и това не са ми медиите. Така че, ето, виждате ли, стои си поста, има 437 коментара, 189 споделения. 3 часа, така, 16, 12, 17 часа и 4 минути, да. 3 часа от Благоевград до София. АПИ, кой почиства тази магистрала? Имена, въпросителна, писна ми, Борисов и ГЕРБ да са виновни. Да. По-късно същата вечер съм написала втори пост, след като от АПИ експресно обявиха, че ще наложат санкция на фирмата. Всъщност съм споделила от сайта на АПИ новината, че ще се санкционира фирмата. Аз считам, че това е част не само от моите задължения и права като народен представител, да задавам въпроси, как се харчат публичните средства, но и като гражданин. Така коя се пак фирмата? Би трябвало да я знае. Не я знам. Наистина ви казвам, очаквам въпроса, отговора, т.е. съвсем официално. Тя би трябвало да дойде след малко. Ами, когато ми връчат въпроса, ще ви отговоря по-конкретно. Госпожо професоре, не се прави, че не ме чуваш. Кажи ми как стана. Защо така тук упорито се опитвам да разбира как стана така, че парламентарната група съдейства за така рязането на главата на Бойко Рашков? Как така лесничее го предложих и за втора кандидатура? Аз не мога да говоря от името на парламентарната група, но мога да кажа, че аз гласувах само за Бойко Рашков, тъй като той е най-подготвеният кандидат, доцент по право, колега от УНСС, отговаря на всички изисквания. Както виждате, в тая комисия има странни личности вътре. Има завършили борба, има завършили лесотехнически институти. Минен инженер се оказва новия шеф, по неговото признание. С една дума, кадровия подход на управляващото мнозинство и техните помагачи от други парламентарни групи се подиграха с българската демокрация, тъй като очевидно е, че кукловодите не искат да има работеща комисия, която да контролира. Ама и вие, вашата група се включи в цялата тая работа с номинация на лесничея. И Корнелия Нинова, като ви питам, вие не знаете ли каква унищожителна оценка му даде на лесничея Бойко Рашков? Ама не, тук колегите мисля, че добре се върши. Пак ви казвам, не мога да отговарям за другите, но вие следите това, което става в парламента. Отговарям за себе си като народен представител. Никога не съм подвеждал моите избиратели и съм гласувал принципно. Thank you.
Даде парата. Парата кой даде? Не е от тука. Имаме си я, носим си я. А тука за бедняци, а? Да. Аз точно си помислих кой ли е бил толкова щедър депутат с толевката да закичи, ама той каза не е от тука. Извинявайте, кажете, по какъв случай сте тука? Аз сега не, Саше. Ами, искаме да видим един министър. Аха. Да, и днес има контрол и се надявам да си поговорим с него. Контрол на, за какво? В смисъл, има парламентарен контрол и... А, не, не, аз мислях, че искате контрол да... Стига да, и не ли да искаме контрол? Аха. Да, и за това сме тука. Ми, аз съм предружител. Предложител съм. Какво ви, какво ви се ще така да бъде променено най-много? Прямо като законодателство или знам ли, кое най-много ви така притеснява? Значи, може би трябва да почнем от тук. От главния компютър на всички. И тогава да стигне вече и до политиката. Защото като гледам по обществото, много деградира. В смисъл? Отношение, поведение, сърце, душа. Оттам трябва да тръгнем. Пък и, нали, идват празници. Редно е да помислим за това. Но не само на Коледа, цяла година. А, цяла година какво? Да помислим за това, да помислим, да върнем човешкото в себе си, в хората. Еми, живи и здраве да сте, дано да... Живи и здрав. Вашето политическо събитие на последната седмица. Аз не мисля така. По-скоро бих направил препратка към най-известната книга на Джером Джером. Или трансформирано на български, по отношение на неговите идеи там за не знам си какъв кабинет, бих казал драндарска кокошка прососанова. Бихте ли взели участие в програмен кабинет? Ти си глупости. Какъв програмен кабинет? Държавата си има кабинет. Откъде на къде ще развиваме някакви такива фантастични хипотези? Между другото, книгата на Джером Джером е празни мисли на един празен човек. Приятен ден. Това, между другото, господин Симеонов, само да кажете още нещо по повод имплозията. Само ако искаш, ще кажете. Стой един. Нещо по една друга тема. Не, не, не. Няма, тук не. Кажи ми нашата любима тема за Пирин. Не. Само коментирай, моля се, защо... Ако за Пирин, за Пирин, сериозно. Сериозно те питам за Пирин. Да, защо е необходим този цирк с Пирин? Защо Бойко Борисов каза, че Цеко Минев е собственик на Елен, па се оказа не той. Цацаров каза, че съобщи, не го съобщава и така. Моето виждане, моята кауза свързана с Пирин е там да има втори лифт, да има повече скиписти, за да може България да не се излага, като дойдат чужденци да чакат с часове на този лифт сега. И втори път да не дойдат. А въпроси свързани с защо Бойко Борисов, защо Цеко Минев и така нататък, ще питате тях. Аз не мога да взема отношение, какъв бил цирка или не е цирка. Аз подхождам чисто като опитам се да бъда държавник, да облегча
тези, този процес на нормализиране на зимния туризъм. И не само с Банско, също и през закона за горите, който трябва да мине през парламента, да се даде възможност на общините да се правят ски лифти, писти, лифтове и така нататък. И да се спре най-сетне с този отвратителен рекет на зелените. Защото те са парализирали изцяло не само зимния, но и планинския туризъм, господин Диков. Министерския съвет не сте ли обсъждали въпроса, бе? Дай да видим, който истинският собственик на Юлен. Всичко, което се обсъжда в Министерския съвет, се публикува. Не обсъждам. До сега не е бил предмет на обсъждане или на разговори, кое чия собственост, това си е фирмена работа. Фирмена работа? Бизнес, да. Частен бизнес, ама все пак най-нормално. Значи, ако чакате някакъв разговор да се получи на тази тема, няма да се получи, защото няма отношение към собствеността на Юлиан. Нито знае, нито ме интересува. Днес ще коментираш... Аз мога да ви кажа, че даже да беше собственост, примерно, на Тръмп или на който да било, нали, пак бих лобирал за това да има втори лифт и Банско да стане действително чудесният курорт на България, перлата на България. Трябва да стане. Има тези природни дадености, има тези спортни, технически параметри, които са необходими за един такъв курорт. Вие го знаете по-добре от мене. Аз съм тук сме на едно... Това е важното, а не чия собственост е. Аз така мисля. Или коментирал днешния избор на членовете на бюрото за контрол на СРС? Те ли бих коментирал? Дали, ако има нещо за темата за Банско, знаете, че каквото съм могъл съм направил, включително и с мисията в Бахрейн, успяхме да обърнем на ЮНЕСКО мисленето, тяхното решение да го обърнем. Има всички предпоставки, вече най-сетне да се промени плана за управление и да се даде карт-бланш за построението на втори лифт. Това е крайно необходим там. Чао и хубави празни. Господин Главчев, вие сте така, знам, че казвате това, което мислите. Вие... Старая така, се. Дано да не се лъжи, че сте юрист по образование. Не съм. Какво беше? Какво беше образование? Образованието ми е икономическо. Финансово. Унесе се. И ви ли е неудобно от това, което стана сега с избора на новите членове на бюрото за контрол на СРС? В какъв смисъл да ми е неудобно? Ами един е физкултурник, другия е лесничей, третия новия шеф е машинен инженер, Бойко Рашков беше порязан, вие му отрязахте главата, гласувайки срещу него. Какво не ви хареса Бойко Рашков? А Бойко Рашков специалист е, да, той е специалист в тази. Защо вашата група единодушно гласува срещу него? Въпрос, то не е само нашата група гласува. И аз говоря за вашата група. По-скоро въпрос е не срещу, а за кого се гласува, защото тъй като видяхте, че имаше предложения от всички групи. Значи предпочитате Лесничея пред Бойко Рашков, Лесничея от БСП. Това беше предложението на колегите от БСП, те така са преценили. Що от вас зависи за кого, за Лесничея или за Бойко Рашков, от вас се зависи. Същия въпрос зададахте ли го на колегите? Естествено, че го зададох. И какво ви отговориха, че предпочитат Лесничея, както вие го наричате. Аз от вас разбирам, че е Лесничея всъщност. Лесничея, да. Но какво още пък е Лесничея? Лесничея всяка... Особено като член на бюрото за контрол на СРС-та, Лесничея и физкултурник си е идеално образование. Какво да ви кажа, тяхната дейност и до сега не съм забелязал нещо, кой знае каква е, така да сдържано да се изкажа. Така че така са решили. Предполагам, имаше нареждане да гласувате за... Да гласуват... Не, такова нареждане не знам да има. Гласувате за Лесничея, не за Бойко Рашков. Значи не гласуваме за Лесничея, а гласуваме за кандидатурите на колегите от другите групи. Вие защо гласувате? Че трудно се постига консенсус в Народно събрание. Вие лично... Видяхте, че е постигнат. Защо вие лично гласувахте за Лесничея, а срещу Бойко Рашков? Това е предложение на колегите от БСП. Ама той БСП е предложение и Бойко Рашков е предложение на... Но видяхте и те за кого гласуваха. Те гласуваха за Бойко Рашков. Те всъщност имаха две предложения. Не гласуваха за Лесничея. Не гласуваха за Лесничея, гласуваха единодушно 63 човека за Бойко Рашков. А за тяхното предложение, това сега от вас го разбирам. Искате да кажете, че те са предложили Лесничея, както непрекъснато го наричаме, защото не конкретизираме с имена. Искате да кажете, те са предложили и не са гласували за него. Не, те са гласували и за Бойко Рашков. А, и за двамата си гласували. Да. Това вече си е техен проблем, наистина, защото всички останали групи си имаха по едно предложение. Ясно, аз за това вас ви питам. Вие защо гласувахте за Лесничея и срещу Бойко Рашков? Аз още един път ви казвам, гласувах за една от кандидатурите на колегите от БСП. Именно да, защо предпочетохте Лесничея? Защото имаше доста сериозни изказвания господин Бойко Рашков преди време,
с директни обвинения към колеги народни представители, включително и към мене, което не е много така удачно поведение, съгласете се. Някой, който те е избрал, отиваш, това беше преди година, ли, кога беше, се спомня точно, преди година, отиваш и с един назидателен тон почваш да му говориш. Най-нормалното нещо беше тогава господин Бойко Рашков да си беше подал оставката, ако не е доволен от този, който го избрал, обикновено някой, който ти избира. Той не беше доволен от Цацаров и от Данс, а не от вас. Аз не имам спомен от вас. Специално, сега си връщам назад какво се случваше. Имаше така малко неприемлив тон към този, който го избрал. Именно към народните представители. Върнете и вие разгледайте. Винете и разгледайте. И струва ми се, че наистина, когато си недоволен от това, който те е избрал, най-нормално е да си подаваш оставката. Това се въважи, разбира се, и за народни представители. Ако са недоволни от българските граждани нещо, защото те са работодателите на народните представители, нормалното е да станат и да напуснат Народното събрание, не да се обиждат на народа. Имахме такъв случай, между другото, на един министър-председател, който се беше обидил на българските избиратели. Помните го? Година и половина мълча. Мълча, защото се обидил. Еми, ако си обиден на това, който те е избрал, според мен е нормалното е да си ходиш. Хареса ли ви това обяснение? Не ми хареса, ама сега давам право на вас. Да, аз ви развивам каква е логиката лично. Между другото, не съм го коментирал с колеги. Добре. Госпожо Дариткова, добър ден. Господин Борисов, отново ви направи за смях вас, депутатите от ГЕРБ, по адрес на правителствена болница. Вие сте така, след това на него му скимна точно обратното и сега никаква правителствена болница, никаква детска болница. Не сте разбрали. Така или иначе смисълът на законопроекта, който беше внесен от Министерски съвет, е да се премахне статута на правителствена болница като болница към Министерски съвет. Това е написано в законопроект. С мотивите беше написано, че има намерение да се преобразува в детска болница. Само, че това не беше регламентирано по никакъв начин в текстовете, които бяха предложени. Така, че няма двубой между двете намерения. Борисов отново иска ние да потвърдим това негово решение, т.е. да приемем законопроекта. След като се приеме този законопроект, болницата може да се преобразува в каквото се реши и той се съобразява с общественото мнение, с желанието, примерно, на Софийския университет да я вземе като университетска болница. И как ще издържа, интересно, как ще издържа Софийския университет 930 човека персонал при 200 легла? Интересно, как ще издържа някой, дали си задава този въпрос? Трябва Министерски съвет да издържа тази болница. Така или иначе трябва да тече някаква реорганизация в тази болница. Някакъв. Вероятно, безумна организация. Вероятно тази болница не се менажира правилно. А това е вероятно. Аз мога само да го допускам, защото не разполагам с конкретика от функционирането на лечебното заведение. Що ме натрупала дългове, да, тя не се менажира добре. Един и същ разговор го водим от години, където вие все не знаете, не е ли нормално и контролни функции, при положение, че сега изведнъж първо е. Аз мисля, че разговора, който водим в момента, е абсолютно безмислен. Така Защо? Или иначе, законопроектът ще влезе в пленарна зала следващият месец. Надявам се да го подкрепят народните представители. Лечебно заведение като болница правителствена, което в случая даже не е търговско дружество, юридическо лице, това веднага, така как да кажа, опровергава тезата, че защото са търговски дружества, болниците не се управлявали добре. Това лечебно заведение трябва да премине към друга форма на управление. Така или иначе, формата на управление през Министерски съвет не е ефективна. Това е което трябва да се случи. Госпожо Дариткова, тук нататък всички разсъждения, според мен, също са в правилна посока. Трябва да има детска болница, да, търси се вариант за решение. Смятам, че това отприщи дебата по тази тема. И това е изключително полезно. Да се търсят конкретни решения, защото те не са намерени години наред. Защото изведнъж се оказа, че нищо по-елементарно. Това да се направи детска болница от старата сграда, която. Елементарно. За вас не е според Бойко Борисов изглежда. Ето е най-стара сграда, взимаме 20 милиона. Даваме и готово. Убеден и така представяте нещата. Не е как ги представя Бойко Борисов? Не е вярно. Той се опитва да търси решение на проблемите, натрупани от години. Вие как помагате на решението на проблемите? Да се решават проблемите с разум, не като му скимна някой нещо, веднъж е
детска болница, а не, не я правим детска болница, защото виждате ли, ректора на Софийския университет плаши с стачки и протести тук, трябваше на 12-13, и веднага се оплашва господин Борисов и съвсем друго става. Така не се управлява не само здравеопазване и държава. Според мен, така ми се струва. Това е ваше лично мнение. Българският народ избира именно ГЕРБ да управлява държавата, така че най-вероятно личното ви мнение не се споделя от болшинството българи. Очевидно. Нека бъдем малко по-позитивни пред Коледно. Да търсим добрите решения, добрите намерения и да творим добро. Добре. Добре. И сега да погледнем и гласуването за Лесниче, нашата голяма слабост. 100% от ГЕРБ гласуват за, 100% от БСП за, само че 61 човека от присъстващите, Обединените патриоти за, 100%, 100% ДПС за, 23%, 100% Воля и както виждате, пълно единодушие за Лесниче, така се прави. Да няма никакво съмнение, че това е човека, който на всяка цена трябва да влезе, за да бъде, разбира се, ударен Бойко Рашков. Как ще коментирате, айде да си спестия думата, цялата тая фантасмагория, свързана с правителствена болница? Сложен казус за форми. Там трябва да ви призная, че голяма част от народните представители, включително здравна комисия, не разбраха какво се случва, защо се случва, по волята на кого се случва. Вижте, това, което трябва да кажем е, че ние сме категорични, че властта няма нужда от специална болница, където се лекува. Второто нещо, което е много сигурно, категорично, че България трябва да има обединена детска болница, която да бъде по всички световни стандарти. Къде ще бъде тя, няма никакво значение. Държавата може да си позволи да финансира такава болница. Другото, приемам, че бяха недоразумения. Приемам, че отново това беше част от законодателния хаос, на който сме свидетели през последните години. А гласуването в Комисията по здравеопазване беше от малкото драматични гласувания, когато се стигне до пълен така... 11 на 11. 11 на 11, т.е. не беше прието предложението. Предстои... Беше бламира Министерския съвет, един от малкото случаи. Да, предстои да видим през новата година как ще се развие този казус. За мен той не е приключил. Най-вероятно колегите ще приемат... болница Лозенец да не е правителствена, да остане да функционира като нормална болница, като всички останали. Стана ли ясно на кого му штукна идеята, изведнъж от правителствена болница, да прави детска болница с пристройки и да махне медицинския университет и така нататък? Това е въпрос, на който ще могат да ви отговорят управляващите най-вероятно. Мисля, че и те не бяха до край наясно защо се стигна до тук, защо трябваше по тая процедура да се мине. В край на крещата е важно да има детска болница, другото. Стана ли ясно на кого му штукна обратното? Всичко това, което го представяха като вече, нали, премислено, измислено, да бъде срутено и обратно. Лошо е, когато се разрушава нещо, което съществува и което функционира. Наистина проблема ще да бъде за студентите, за специализантите, за хората, които работят там. Все още мисля, че проблема не е решен. Предстои, може би, най-доброто. Не знам. Предстои, според мен, най-ужасното. Как Софийския университет ще издържа тая болница с 930 служители? Има и друг прецедент. Варненския университет, например, прие за своя база болница Света Марина, извинявайте, но в София нека да само да си припомним, че има 22 университетски болници, поне към други медицински университети. Що се отнася до този, който е към Софийски университет, сериозната му база наистина е база Лозенец. Господин Жефер, това са управленски безумия и малумия, според мен. Изобщо не се притеснявам от това, което говоря. Взимат се решения за съдбата на толкова важни неща, без да са премислени, без да са обсъждани, без да са дискутирани. Многократно сме казвали, че проблема на настоящото управление е административна некомпетентност, нисък капацитет и организационен, и законодателен, вследствие на което събранието произвежда все повече
законодателен брак. Жалка констатация, много тъжна констатация, но на всички ни се иска нещата да изглеждат по-различен начин.